Уважаеми господин Митев, колеги, гости и журналисти, внесох това предложение за отмяна на двете решения не защото не искам да се развива туризма в Сливен и не защото съм против бизнеса, а защото не чух от никой от вас конкретен план как точно ще се развива туризма в природен парк Сините камъни. Общите ви приказки ние сме за бизнеса и ние сме за развитие на туризма показват първо идейна немощ, а след това и пораждат съмнителни мисли относно истинските ви намерения, относно подготвяне на корупционни схеми в природен парк Сините камъни. Основният мотив на господин Радев, който за съжаление не е тук, при предложението му за създаване на тези две селищни образования, бе твърдението, че без такъв статут не могат да се издават разрешителни за строеж, ремонт и реконструкция в рамките на природен парк Сините камъни. Данните от кадастъра и общинските регистри обаче показват друго. Още преди 14 ноември 2024 година вече са били издадени редица разрешителни, включително за нов спа център, нова постройка, както и за реконструкция на съществуващи обекти. От тук автоматично мотива на господин Радев отпада. Ако има пустеещи и неработещи обекти, той поради липса на интерес на собствениците, а не заради липса на административен статут. Предложението ми бе разпределено от председателя на Общинския съвет за разглеждане във възможно най-малък брой комисии по инвестиционна политика и водеща по нормативна уредба. Първата комисия по инвестиционна политика, без да гласува точка за разглеждане от дневния ред, излезе със становище по предложението ми за становище от Комисията по нормативна уредба и законосъобразност на актовете на Общинския съвет. Това действие има няколко обяснения. Избягване на отговорност, политически натиск или неясно становище. Комисията може да е подложена на лобистки интереси. Отлагането или неразглеждането чрез такъв подход е форма на политическо лавиране. Нарушение на процедурите. Ако предложението е входирано редовно, каквото е, и отговаря на изискванията, комисията е длъжна да излезе със становище за, против или с предложение за редакция. Само за сведение е административно удобно, но юридически съмнително. Комисията по нормативна уредба счита, че предложението е недопустимо на основание член 32 алинея 1 от Закона за административно-териториалното устройство на Република България. Услужливо обаче пропуска фактът, че решения 510 и 511 все още не са обнародвани в Държавен вестник. Чухме, че вече много бързо се задейства процедурата, след като половин година отлежаваше. Това е задължителна процедура за влизането им в сила по член 25.3 от Закона за административно-териториалното устройство на Република България. Повтарям, все още не са влезли в сила. Липсата на обнародване означава, че решението не е породило правни последици, т.е. не е влязло в сила. В правния мир продължава да съществува само и единствено административен акт, който създава неяснота, поражда съмнение в коректността на работата на общинската администрация. Ето защо въз основа на това, че няма влязло в сила решение за създаване на селищно образование, не може да има решение за закриване по член 32 алинея 1 от Закона за административно-териториалното устройство. И предложение за отмяна на двете решения може да направи всеки общински съветник на основание член 33 алинея 1 точка 2 от ЗМСМА и член 66 алинея 1 от Правилник за организацията и дейността на Общински съвет Сливен. Нали така, господин Митев? Точно такъв е и вашият отговор през февруари на внесеното искане за отмяна на решенията от Асоциацията на парковете в България и група граждани. Ето ви го отговора и ви цитирам. До крайния срок за включване на точки в проекта на дневен ред 19 февруари 2025 година не е постъпвало предложение на кмета, от кмета на община Сливен или, забележете, общински съветници за отмяна на решения 510-511, приети на заседание на Общински съвет Сливен на 14 ноември 2024. Поради това обстоятелство на предстоящата сесия на Общински съвет Сливен на 27 февруари няма да бъде разглеждано предложение за отмяна на процесните решения. Питам кога заблуждавате обществеността през февруари, че за да се добави искането за отмяна на решенията като точка за гласуване на сесия на Общински съвет е редно да бъде направено от кмет или общински съветник, или сега, когато казвате, че това право има само кмета.
По отношение на аргументите, че за това искане за отмяна на решенията стоят малка група хора. А къде са другите големи групи от хора, които подкрепят селищни образования в Природен парк Сините камъни? Нито съм ги виждала, поне аз нито съм ги чувала. Всички знаем как се убива гражданска енергия и как в хода на протестните действия се намалява числеността на протестиращите. Госпожо Генчева, само искам да ви кажа, че в момента нарушавате правилника, но ви давам думата, говорите още 10 минути. Добре, благодаря. Не, тя е съветник, трябва да знае правилника. Добре, говорете. Имам съвсем маничко. Този филм с убиване на гражданската енергия го гледаме откакто ГЕРБ са на власт. И всички знаем как се постига това пълно единодушие сред представителите на различни политически сили или почти пълно единодушие. И този въпрос ми беше към кмета, който липсва, но ще чуе. Затова като свободен и независим човек, който взема самостоятелни решения, аз предлагам да гласуваме точката, предложението за отмяна на двете решения да остане в дневния ред. Призовавам и апелирам всички колеги общински съветници, чрез гласуването си да покажат на кого служат, на частни корпоративни интереси или все още от тях има спомен за клетвата, която са положили, а именно в частта във всичките си действия да се ръководя от интересите на гражданите от община Сливен и да работя за тяхното благополучие. Благодаря.